И така за всички брокери на недвижими имоти. Продължаваме по тази материя по темата с това как да бъдеш добър брокер. И в днешното видео ще разгледам следния казус. Ако брокер е провел оглед с клиент и той е казал, че харесва даден имот и ще мисли евентуално дали ще го купи, евентуално дали ще отправи оферта за покупка на въпросния имот. Но след време, когато е казал клиента, се обади на брокера или не се обади на брокера, клиента го потърси, което е много вероятно и често се случва, когато клиента не е с положителен отговор, т.е. не мисли да каже, че се интересува от имота. Няма значение, независимо дали брокера просто се обадил или клиента просто се обадил. Но когато влязат във връзка и клиента каже на брокера, че се отказва от този имот, брокерът не бива да още от самото начало да му казва: ама не се отказва и това е имота за тебе и тем подобни клишета. Трябва да първото, което трябва да иска да стигне до лична среща, като в този случай за да дойде клиента, трябва да му предложи да дойде за нови огледи, ако има какво да му предложи, разбира се. Защото по този начин ще се даде възможност в лична среща да се опита да убеди клиента да купи въпросния имот или пък да го убеди да купи нови имоти, които ще му предложи. Затова по телефона, например, не бива да му казва, да го поставя в такова положение: ама защо се отказва, ако решиш пак ела, този имот е за тебе, защото клиентът е без това, може да му е неудобно да се засегне темата с въпросния имот, особено ако е казал, че ще го купи и че отправи оферта, може да се чувства неудобно от такъв разговор с брокера, и затова брокера трябва да примени на темата, да го извика за нови огледи. А когато вече са в лична среща, чрез сравняване с други имоти по качествени показатели и ако може чрез неоспорими реални аргументи да обори всяка една от причините, поради която клиента се отказва от имота, трябва в един културен спор, чрез реални аргументи, да наложи своята теза, и ако спечели този словесен двубой, пак казвам, с реални неоспорими аргументи, шансът да се стигне до сделка е много голям. Ако ли не, има шанс да се стигне сделка с някои от другите имоти, които ще предложи, защото ще даде възможност да се проведат огледи за други имоти по този начин. В този случай, както казах, клиента може просто да му е неприятно, ако знае, че се води разговор за... ако брокера почне да говори с клиента за това защо се е отказал, един вид да му държи сметка за този имот, той може да не дойде за повече огледи. Първо, защото може да не знае, че има какво още да му се предложи. Той няма да знае, ако брокера не му каже. И второ, защото може да му е неудобно, ако до категоричен отказ е взел категорично решение да не го купи. Това е.